Идвам да те открадна, преди ти да си откраднал мен. На китарата, възможността. Здравейте, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Оме ТВ, където ще бъдем кратци. Дали ще успеем да откраднем нещо, предстои да видим. Преди обаче това да се случи, искам да изкъртите тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, за да ми покажете, че искате още видеа на Оме ТВ. Помните миналата седмица в клипът на TikTok ви показах тази статистика, която всъщност вместо да намали хората, които не са се абонирали, тя се увеличи с 0,1%. Но все пак представянето в онзи ден беше брутално и цели 228 човека са се абонирали за един ден. А рекорда за миналата година беше нещо от сорта на 256 за един ден. Така че преди да изгледате това видео, не забравяйте и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Остават ни под 8000 човека до 500 000, а тогава ви очакват наистина много брутални изненади. Разбира се, това зависи обаче изцяло от вас кога ще ги стигнем. И последно нещо преди да започнем, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моят промокод HEX в техния сайт. Използвайки него при първоначален депозит получавате бонус до 100%, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%, като бонусът стига до 200 лева или евро, ако акаунтът съответно ви е в друга валута. Също така тези бонуси важат само за нови акаунти или ако все още не сте направили депозит в своя. Вие не играйте казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт долу в описанието. Сега ви пожелавам приятно гледане. О. На карпичка ли седна? А, парички. Похо. Кеш! Е, като каза парички. Кеш, бра! Само ти казвам, това не съм го обличал от 2 години сигурно. Си намерих 15 лея. Ето е 15. Палки из нищо. Да бяха 15 палки наистина! Брат, се изгледаш като дядо ми така, като се обляка. То се удуши, това не може да се я сложи. Добър вечер. Майко, мязаш на... Не се ли изпочи? Какво? Не се ли изпочи с тая маска? Не съм се. Двайш ме обиша? Не, ще ви обирам. Кво давате? За тебе нищо. Emotional, damn it! Ще ви обирам какво давате. Ще ви обирам какво давате. Ами аз съм учти в обирджия, брат. Ще ви обирам какво давате. Не съм обирал магазин. Откъде разбрах? Ще даде едно лукче от чантата, брат. Ще падна. Очаквах поне един среден да ми покажат. Те и това, брат, не ми дароха. Добър вечер. Казино ли си? Да. Спечели ли? Много. Дай някой лев, това е обир. Не дай, човек. Откъде си? Това е нинджа, бе, брат. Не, не, обирджия съм. А, обирджия си. Викам, в кое казино си? Плевен. Айде да изкараш лека вечер. Мерси. Добър вечер. Много бъдвици станахте днеска, бе, бас си, майк. Това е овир. Това е овир. Е, ти имаш карамбит ли, бе? Така ли беше това, бе? Да. Да. Е, бас си. Аз давам всичко, сега се събличам дрехите, давам тя ти даса, човек. И часовника, и скъпо. Да. Скива часовника, бе. Взимам ти го, взимам го. Ролекс ли? Не, Адидас. Добре, взимай него. Мен взимаш ли ме, взимай ме, мен. Взимате, взимате. Взимате, взимате. Звъни на мама и кажи, че си му отвлякал, искаш 20 лева там. Добре. Добре. Е, сега ще кажа, ало, взимам го да знаеш. Откъде си? Откъде си? От Плевен. А, тук що говориш, човек от Плевен, what the fuck? Чакай, ти не беше, чакай, ти беше, кой беше? Ютубър беше ти, бе. А, не знам. Не знам. Обирджия съм. Обирджия съм. Кажи си, кажи си. Да, снимам видео за Ютуб. Оле. Добре, чудесно, чудесно. Нещо против да те включа? В принцип няма проблеми, кога ти искаш. Добре, супер, ами... Чакай да ти кажа кога можеш да се гледаш. Кажи ми, кажи ми. Ти беше Shadow Hex ли беше Shadow Hex, нали? Да. Ами на 26-ти ще го кача. На 26-ти? Да. Добре. Айде, чао, лека вечер. Лека вечер на теб, чао.
Еба ти готиня пич, брат! Това ми направи вечерта! Маско напред с графика! Да, да, готин беше човек. Чай, кажи ми, че снимам, че... Е, сега не снимаш и... Добре. Е, това вече ли сме в племе. Е, брат, няма път... Започнахме с плевенско казино, после с плевенски дом и накрая плевенска дискотека. Да! А, защо всеки път има такива хора, които... Дупса, дупса, дупса. Това не беше дупса, дупса, това беше... Цикарда, цикарда, е така беше. Да, бе, и ти си прав. Заговорики за цукърда, цукърда. Та, това... Нещо друго си помислих в главата, като го видях. Как е корема ти в момента и как... Ама, не ми припомня, бе. Коста! Добър вечер. Ще хаквам или някакви компютъри? Не, ще те обирам. Ела, бе. Къде живееш? Салон. Бургас. О, града на три таленти. А що си стай като си от Бургас? Що не си стади нас? Щото те, бе, щото се прибрах от Германия. Ааа. Какво се чува, на китара ли свирите? Да, бе, тук е един е, свири. Я, можеш да ми свириш нещо? Той сега се учи. Е, нищо, пробай, дай. Пробай нещо. Пора ти си. И сме цига, не знаем само кичеси. На добре. Китарата! Васко Жабата! Давай! Чакай си! Обиждаш ли ма? Що аз се казвам Васко? И аз се казвам Васко! Чакай! Ти не си ли Шадо Хекс, бе? Да! И аз свали тази шапка малко, бе! Чакай, чакай малко, че малко е сложно. Опа! Той е! Айде, давай! Аз като малък много ти гледах клиповете, бе. А, мерси. Особено дето си беше взел PlayStation 4-ката. Ехе, това беше, да. Мина доста време от тогава. Дето стримаше на Need for Speed, на GTA. Добре, сега ще свириме ли песента? Ще пея с вас. Коя? Yeah. Кой ще пееш? Е, Васко Жабата. Айде! Айде! На китарата! Васко Жабата! Той ще си търги гости само за вас! Браво, браво! Е, само като каза вас, директно се сетих за тебе. Виж, честно ти говорим. Супер, радвам се. Ами аз ще ви оставям тогава. Пожелавам ти... Ау, камерата, чакай, как дай да си правим само едно селфи. Чакай сега, спри. Добре, добре, чай само камерата се оправи, че нещо ми бъгва интернета и изглежда ужасно. Айде, мерси много. За нищо да се научиш да свириш другия път цял концерт очаквам. Аз пък свиря на кларен, като че има нещо с викайна. Добре, чао лека вечер, момчета. Айде. Ееееее, това беше 10 от 10 и то. Беше, беше. Ма типа гофана, най-лошото качество тогава да те снима човек. На, за кое? Ти буквално ли чака най да се вуши? Ми не знам защо бъгва човек, не съм имал такива проблеми до сега. Айде, мафията, край. И ме скипна, брат. Айде, мафията, край. И защо ме скипна? И каза ти край жената. Добър вечер. А, някой... Едната ме позна и другата скипна. Да, чух, майка точно това трябва да каза, това е Жадо Хекс. Да. Бах ти тежка ски, брат. А що я скипна? Тя ме скипна, не аз. Ааа. Кринч. А. Видях брат ми! Брат ми, защо? Ама то видя два братовчета и брат. Защо днес наистина има толкова много нинджи в омето? Хванах коронавирус! Разграждам се! А... Това между другото, ще се стане много добре, ако беше станало по време на разговор. Добър вечер. Ого, мутра! Идвам да ви обирам. Чакай, аз да го изкарам, чакай. Заколим ли? Заколим ли? Това Шадо Хикс ли? Добре! Това Шадо Хикс ли? Кво става? Кво става? Шадоле, от качалка! Палах ми да! Пак обирах банка, ей! Еми, трябваше вас да обирам, ама вие сте двама с ножове, аз съм един! Шадоле, пак си неподготвен!
Еми, какво да направя? Не съм очаквал да имате ножове. Това не е 5M. Нали? Какво? Какво? Снимаш ли в момента? Да, искате ли да ви включа? Да, искате ли да ви включа? Да, yes, да, of course. Добре, супер, в... на 26-ти го качвам. Откъде сте вие? Откъде сте вие? Еми, от Стара Загора. О, супер найс. О, супер найс. Чао, лека вечер! Чао, лека вечер! Чао. Обраха ме! Направиха ми карта капан. Уно, ревърс, само че двама. Ох, прави се иначе, аз в момента съм в сауна и вече ми е много жега. Очаках по-рано да го кажеш. Впечатли ме. Доста! Доста, минджа! Ще ви убирам. Аз ще не убиш. Чакате, това да не се Shadow Hex? Да! Сериозно ли, брат? Нещо против да ви включ... Да, има против. Отчаях се. Добър вечер. Ооо, нинджата се завръща, хелоу. Ама не сме се виждали до сега. Shadow Hex! Е, да, ама си като него. А, това не е Shadow Hex. Ага. Да, нали си гледал филма за нинджата? Не. Сериозно ли? Един грам или два грама изпуши. Е, така с уичера и... Колко грама изпуши? Я да те питам, колко грама изпуши днес? Папка ще брат. Как се казва? Light Widow, Purple Hands, още видове. Не пуша, не пуша, не пуша. А какво вам фети? Нищо! Вези ми по сценарий малко. Чакайте бе, аз говоря, нали аз говоря? Оставете ме да говоря с момчето. Чекай, кой е Shadow Hex? Те се имират и ти си да се случи. Я като дръпнем това и ставам супермен, поликам. На колко си брат? Откъде си брат? На 24 от Дупница, а ти? София 30. Найс. Nice. Секунда, че нещо се предсака тело. Ай, тук много забива. Имаш ли фейс нещо или друго приложение, което използваш? Си говориме да си лапим. Еми имам, но аз в момента го правя поради друга причина и по принцип да. Окей, okay, я секунда. Хайде, кажи. Здрасти, здрасти, да, аз съм. Чувам, че си известен ютубър, верно ли? Да, снимам видеа. Чугу Хикс. Ето, това момче ми каза, аз не знаех, но не е зле ми прача някой линк. Еми, ей така ми е инстаграма, секунда. Айде, чао, лека вечер! Айде, чао, чао, приятно ми беше. Добър вечер! Добър вечер! Как си? Добре, ти? И аз, това е Обир. Давай телефона. Предавам се, брат. Как си, какво става, откъде си? От Перник съм, брат, всичко е точно. Перник, града на голфовете. И при мен е добре. Откъде си ти? Дупница! Екстра. Кой е номер си? 9-9, а ти? 0-1. Моля! 0-1, брат. Няма шанс. Не. Е, лична карта ти покавам ли? Няма нужда, ама някакво вау. Смисъл, аз съм бахти бейби фейса. Брат, ти не, да не си некой ютубър, бе. Аз не, така смисъл, по очите си ми много познат. Ами да, снимам по принцип. Shadow Hex. Не, Shadow Hex, бе. Аз съм. Да, чакай секунда, че малко съм с хиляда неща. Брат ми, много ти се кефи. Супер, предай му поздрави. Добре, ще му предам, брат. Айде, чао, лека вечер. Чао. Надявам се да сте се позабавлявали с това видео. Ако е така, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!